И здравейте всички от YouTube и VBOX. Ръката. Така, и започвам направо от мисията. Извинете, ареве. И сам. Първа мисия, взех си всичките оръжия. Добре, вече няма да гледам назад. Тъй, че ме настигна. Стреляйте ги. Ой. Те не успявам да целят толкова. Дайте, пичове! Те ще ме застрелят. Стреляйте ги. Тук са, ще направим тук. Сега видяхте как ги изиграх. Дай! What the hell? Не. Ауч. Браво! Браво, бе мой! Само така, стреляйте ги. Така. Извинете, че пак запъкам тук, но... Кидма, motherfucker. Добре, сега, това е първи епизод и имах други клипчета, но много се лигарях тях. Ми трябва да са под 15 минутки, така че последната мисия има много някои дълги мисии, които ще спирам видеото. Тоест, това. Мисля преди да снимам. Аре бе! Не! Бягат! Отдалечете се от мен! Отдалечете се! Отдалечете се! Просто не искам да сте тук. Добре, толкова бавно карат. Са! Толкова лекичко си карамите! Безсрамник, не ме бутай! Съм по-бърз от темата, настигна, ако искам. Мама. Казвам си повече на мен назаде. Но в този момент трябваше да се види и правим тук. И си караме малко. Спираме. И даваме пълна газ. Но да. Ауч. Айде, изчезвайте един да ви няма. Дим, да ме няма. Дим, да ме няма. Така, завършихме. Да, всичко си е наред. Мисля успешна. Няма се би. Не ще се. Не знам колко е клипа. Да видим. Извинете. 3 минутки. Вау. Леле, бошке, бе. Бошке, бе. Толкова малко време не съм правил клипче. За първи път го правя. Ето виждате никакви сейфове, аз съм си ги изстрелял. Сега. Още една мисия ще изпълня и това ще е за клипа. Съжалявам, но толкова кратко ще бъде. Монтираме докоре. Си вземем фотоапарат. Тя не съвлекалната, да се прави тя. Добре. Bingo remove items. Tools. Той си перфектен. Мисля да читна парички, съжалявам, но... Нищо не го обаче. За да си взема всички нужни айтеми, повече няма да читвам, извинете. Обещавам. Защото искам да си го направя много готин.
Но това ще ми трябват много пари. Съжалявам. Ако имаше такова... Къде? Това надписите, забравяй. Чакайте, че мога да се сета. Добре, изпълняваме мисията. Райдър! Давай, видя се. Това така ми бях почнал един клип. Натрех. Кутията с преведата. Преди да се кача в бахтякото. Не. Ще стара вече да карам внимателно, защото има едно състезание. Искам да го изпълня. Всъщност, когато отивам в третия град, има такова състезание. Т.е. шофьорски курс. Ще ги изпълним, когато се върнем. Ще... Къде го ще... Ето път вече няма. Това път няма парички. Чакайте само нещо да види. Ика. Искам да съм нещо. Ще разгледам всичките. Не. After Ice. Трябва да има една със зелена прическа, която искам. Caesar Glati, това го знам. Caesar и Beard. Сега ако ми кажеш, че е това е яко. Glati. Сега ако ми кажеш, че това е Грей. Моля те, айде! Страш. Това не е. Хайфет, 150. Само да кажа, че това е яко. Аре бе. Джей Кърл. Песи майката бе. Да, ческа и да се спушва. Аре, да, харесва ми, айде. Дай. Трябва бързо да свършвам видео, защото на телефон до 15 минути, под 15 минутки трябва. Бързо ми. And jank up. Така. Че съм Валентин Петков. Сигурно, когато ми вземат на фотопи, еф-овете работят, т.е. ми парите не F1 спира звуки, така. Може би ще снимам на комп вече, ще правим нов канал. Той не знам как се казва. Много съжалявам. Ще спра клипа, моля ви. Мисля, че го правих. Не. Добре. От това пада. Така, отново съм. Не стига де. Така. Бах ти най-накара. 4 минутки. Дай. Влизай. Бързо. Че направо. Няма да кача. Давай. Ама да. Ще искам парче пица, ето.
Райдер, не отново казвам. Но толкова път, който не с пушката. Бегай, бе! По-кола ще защита. Айде. Чай, брато. Искам да взема айтемите. Трябва бързо, че няма време. Вече някъде в средата на мисията ще пускам интересна част. Защото изпътването да фак е било. Не съм си най-бък някакъв паси средници с такова. Не чуми тук не ме виждат някакво места. За бандите. Бега тук. Само на тези пусти. Айде, фешн квартира. Магизите. Остана? Уме сглавия. Вау! Склон сглавяване. Също може. Ей, стил стъпки кръгови. Добре. 2 часа през нощта. Аре, давай. Фаст. Айде, фаст. Next month. Добре, надявам се ви хареса този клип, коментарите, ако лайквайте. Отиваме от 12 минути. Добре, стига. Това беше от моят клип, надявам се ви е харесал. Коментарите, лайквайте, коментирайте, лайквайте и оценявайте. И